частта, с която се изписва. Днес ние често задаваме въпроси на Господа. Днес ние често го питаме за Него, за себе си, за живота, за хората около нас. Днес ние искаме да знаем Неговото мнение по много въпроси. А Той сякаш премълчава отговор. Смятам, че в много от случаите причината Той да премълчава е, защото ние не сме готови да бъдем честни пред Него. Не сме готови да чуем отговора, който сякаш искаме да получим от Него. Тази вечер ви моля, като ваш брат, приятел на някого от вас тук, моля и самия себе си, или се обръщам и към самия себе си. Добре е, че ние сме дошли да слушаме Слово. Добре е, че ще слушаме Слово. Добре е, че ние се молим и питаме Бога, не само тук, в домовете си, понякога на улицата, на всяко място, където решим да издигнем ръце и сърце към Него, Той ни слуша. Отговор обаче от Бога, като че ли зависи от това, колко искрени и честни сме ние, колко готови сме да приемем онова, което Той ще ни каже. Понеже е възможно, както и в ситуацията с фарисеите, това, което Той ще ни каже, да ни харесва и да ни устройва напълно. Господи, благославя. Благодаря ви. Аз ще ви предложа нещо, което следва да се прави винаги, когато предстои да чуем Божие Слово, да се помолим Бог да помаже този, който говори и тези, които слушат, за да бъде Словото дълбоко коренено в нас и то да не остане без следа, а да даде плод. Амин. Бог да ни благослови. Нека да се молим. Слово да бъде направено. Халелуя, Господи Исусе. Благодаря Ти, Боже мой. Моля Те, напълни, Господи, празните съдове, Господи. Моля Те, Господи, Боже мой. Говори, Господи, Боже мой, чрез силата на Святия Дух. На сърцата ни, Господи. Обновявай, промени умовете ни, Господи. Моля Те, Боже мой. Моля Те, Господи, отново да запалиш огъня в нас. Силата и помазанието на Святия Ти Дух, Господи. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Боже мой. Благодаря Ти, Господи. Тази вечер нека да хвалиме, да се радваме, Господи. Нека да хвалиме Твоето свято име, Господи, Боже мой. Моля Те, учи ни, Боже мой, на Словото, учи ни, Господи, на тайните, Боже мой, научи ни как да се опазиме в това време, Господи, което се намира. Моля Те, Господи, Татко мой, подкрепи сърцата ни, подкрепи ни, Господи. Нека да имаме копнеж, Господи, за духа, нека да имаме копнеж за Царството Ти, Господи. Нека да имаме копнеж за Тебе самия, Господи, Боже мой. Да очакваме, Господи, изкуплението, срещата с Тебе, Господи. Благодаря Ти, Боже мой. Помогни ни, Господи, помогни ни да устоим. Слава да бъде на Твоето свято. Слава на Тебе. Милост, на болни деца, благодарим Ти за това чудо, але Kaupan dürvata kasuda kafel dikebeke. Але мандюкла пикерте иркара. Боже, да бъде Твоята воля. Али карбирте. Нека бъде Слава да бъде на Тебе, Господи. Слава да бъде. Благодаря. И силата на Святия Дух, нека да слезе, Господи, на събранието, Боже мой, да прославим Твоето свято. Good evening, it's a wonderful honor to be with you. Добър вечер, наистина е прекрасна възможността да бъда с вас. And I greet you in the wonderful name of Jesus, our Savior.
И поздравявам в прекрасното име на нашия Господ Исус, нашия Господ Исус. Amen. Амин. My name is DJ. I come from South Africa. Казвам се Диджей и идвам от Южна Африка. I was born at a very young age. Бях роден като бебе. And I have one wife, Karen, Имам една жена, една съпруга, Керен, and 3 children. и 3 деца. My eldest is Amy. Най-голямото от тези деца е Ейми. Amy is from the Latin amor, which means love. Име е свързано с латинското амор или амор, любов. My first name is David. Моето първо име всъщност е Дейвид, където е това дъв съкръщението. And David in the Old Testament means beloved. Пък в Стария името на Давид е свързано с... означава възлюбен. The Bible also tells us that he was very handsome. Освен това ни се казва, че Давид е бил много красив, много So хубав. that's why my parents gave me that name. И точно за това и моите родители са ме кръстили с това име. And in New Testament, John, the Apostle John, was the apostle of love. И освен това, Йоан е, както знаете, апостолът на любовта. So David, beloved, John, apostle of love, I'm just very lovable. Дейвид е възлюбен, Йоан е апостолът на любовта, така че аз с моите две имена съм любящ и достоен за обич. And so we named our daughter Amy, which means love. И ние всъщност, това спазвайки традицията, кръстихме дъщеря си по начин пак да се означава любов. Our eldest son, his name is Joshua. Джошуа е името на нашия най-голям син, който е втори поред от трите. Most of my calling to the ministry came out of the book of Joshua. И Бог използва книгата на Йосия като книгата, в която най-много съм черпил вдъхновение за моето служение и призив за служение. So we gave him the name Joshua from the Bible. Всъщност Исус Навиев, да. Ние това му дадахме и това име Исус Навиев. And my son Joshua is actually a very strong leader. И всъщност моят син Джошуа е изключително силен водач. He has had many challenges in his young life, but he's a very strong leader. И макар да мина през много предизвикателства в своя живот като млад човек, той е силен и отговорен водач. And then we have a son who's 19 years old, his name is Murray. И имаме син, който е на 19 години, Мери се казва той. When my wife was 6 months pregnant with him, we planted our church. И когато жена ми бе на 6 месеца вече бременна с него, ние започнахме църквата. And we planted a church to reach people who do not know God. Ние основахме църква с мечтата и виждането и желанието да достигнем до хората, които още не познават Христос. So we gave him a name that wasn't in the Bible. Така че ние решихме да му дадем име, което не е Библията. Because we want to reach people who don't know the Bible. Понеже искаме да достигнем до хората, които не познават Библията. But the good news is he loves Jesus. Добрата новина е, че той обича Исус. As do all our children. Както и всички. 2 of them are married. Две от тях са вече семейни. And the ones they married also love Jesus. И тези, разбира се, които се ожениха за хора, които също обичат Исус. My daughter's husband is a doctor. Съпругът на дъщеря ми е доктор, медицински доктор. And he'll be world famous one day. И един ден той ще бъде световно известен. He's very clever. Много умно момче. When he asked for my daughter's hand in marriage, Когато той дойде при мен и му попита дали давам ръката на дъщеря си на него, I told him he didn't love my daughter enough аз му казах, че той не обича дъщеря ми достатъчно. and he needs to work on that. И трябваше да работи по въпроса. И истина. Because, anyway, thank you, Pastor Mitko, for the opportunity to minister here today. И аз благодаря много Пастор Митко за възможността да послуша тази вечер тук, на това събрание.
The first time I saw him was at the conference in Gabrovo. Да, за първи път, преди вече близо 2 години се видяхме и в Габрово, на конференцията в Габрово. He stood out of all the other pastors. И той се открояваше от всички останали пастири. He was the best dressed and the most dignified pastor. Понеже той беше най-добрият облечен и най-достойно държащ се пастир сред всички. And he took many notes when I was preaching. И докато проповядвах, той си говореше много бележки. And he's got a call now. И той в повикване, което трябва да отговори сега. So why I was so impressed with him was that a man who is so senior in years and followed the Lord for such a long time was still had such a teachable spirit to learn. Това, което много ме впечатли тогава, преди 2 години на тази конференция, бе факта, че макар да е толкова вече напреднала възраст спрямо останалите пастири, събрани там, той беше готов да се учи, бе отворен да слуша и да се учи. And so that's why I was so impressed with him. И по тази причина аз съм толкова впечатлен от него. And so in my other times in Bulgaria working with the bishops, it's been a pleasure to get to know him. И за мен във всичките последвали идвания, посещения на България, когато съм се срещал с националното ръководство на Божията църква, с епископите, аз винаги съм се радвал да общувам с него и съм бил впечатлен от него. When he read out of Psalm 23 tonight, И когато той прочете Псалом 23 днес, I felt maybe God's got a word for some people here tonight. аз усетих сякаш Бог има послание, има да каже нещо на някои от хората тук. David says in Psalm 23 that when the Lord's my shepherd, Давид казва в Псалом 23, че Господ като е пастир мой. even though I walk through the valley of the shadow of death, И дори да вървя през долината на мрачната сянка и долината на смъртта, I will fear no evil. аз няма да се страхувам от злото. It's not that there's no fear in the dark valley. И когато Давид казва това, той го казва не защото вървейки из тази долина там не изпитва страх. But I don't have to fear evil in the dark valley. Но няма нужда да се страхувам от злото, докато минавам през мрачната долина. Because the shepherd is always with me. Понеже пастирът е винаги с мен. The Lord my shepherd. Господ е моят пастир. And he will comfort me even in the place of fear and darkness. И той ще ме успокои, дори да се намирам в места на мрак и на страдание. And David says, even though I walk through the valley, И дори да премина през такава долина. God is going to help you get through the valley. Господ ще дори да минете през такава долина, Бог ще ви помогне да минете през нея, да я преминете. He's going to help you get through what you're going through. Той ще ви помогне да преминете през онова, през което минавате. Because he'll always get you through what you're going through so he can get you to where you're going to. Така че той ще ви помага винаги да минете през това, през което минавате, за да стигнете там, докъдето отивате. Because God is outside of time and space. Понеже Бог е отвъд времето и пространството. And he knows the plans and the purposes he has for you. Той знае плановете и целите, които има за вашия живот. And he will never leave you nor forsake you. И той никога нито ще ви забрави, нито ще ви изостави. And sometimes you think you will never get out of the valley. И може би, минавайки през долината си, мислите, никой няма да мога да изляза от тук, да премина от тук. But I came all the way in an airplane from South Africa to tell you tonight Но аз прилетях всичко това разстояние от Южна Африка, за да бъда тази вечер тук. that God is going to get you through what you're going through. Да ви кажа, че Бог ще ви преведе през това, през което минавате. Because he wants to get you to his plan for your life. Понеже Той държи, желае да ви заведе до плана, който Той има за живота ви. You see, the good shepherd makes us lie down in green pastures. Добрият пастир е онзи, който ни води към зелените пазбища. And he leads us beside still waters. И Той ни привежда до чистите, до бистрите води. Many times we want to lie down in the valley of darkness.
Но често всъщност ние искаме да си легнем и да си останем там, в долината на мрачната сянка. When you and I are in the valley of darkness, Когато ние с вас вървим през такава долина, мрачна долина, that's not the time to lie down. това не е времето, в което човек да седне, да почива и да остане там. Amen. Амин. Амин. It's a time to keep walking through. Това е времето и периода, в който трябва да продължим да вървим. Someone once said, if you're going through hell, keep going. Някой някъде се е казал, ако вървиш през ада, не спирай, продължавай да вървиш. Don't stop in a difficult situation. Не оставайте там, не спирайте в трудната ситуация. If you're in the valley of the shadow of death, Ако вие сте сред долина, изпълнена с мрак и смърт, it's not time to lie down. не е време, в което да полегнете там. It's time to stand up Време е да станете and keep walking и да продължите да ходите with Jesus, с Исус, with the shepherd, с пастира, because he will lead you through понеже Той ще ви the преведе valley of the shadow of през death. долината на мрачната He'll сянка. get you through. Той ще ви преведе. Don't lie down. Не дайте да спирате. You know when it's the time to lie down? Знаете ли кога е времето, в което е добре човек да спре да почива? When you're in green pastures. Когато сте на зелените пастища. When God leads you beside still waters and green pastures. Когато Господ ви доведе при зелените пастища и чистата вода. Why does a shepherd lead their sheep to green pastures? Защо един пастир води своите овце до зелената ливада и до бистрата вода? The reason why a shepherd leads a sheep to green pastures is to feed it. А причината е проста, че пастирът иска неговите овце да се нахранят. A sheep needs grass and water to grow. Едно агне, една овца има нужда от трева и вода, за да расте. That's the time to rest in God, to lie down, to be led by still waters. И това е времето, в което човек може да се отпусне, да остане, да си почива в Господа. When you're in the green pastures, Когато вие сте на зелената ливада, that's not the time to walk through the pastures. това не е време, в което да преминете и да излезете от ливадата. It's the time to lie down. Това е времето, в което може да And to полегнете rest. и да почивате. When you're in the Word of God, Когато вие сте за Божието Слово, when you're in fellowship with brothers and sisters, когато вие сте сред брати и сестри, с които общувате, when you're in the church of Jesus когато Christ, сте на служба с църквата Христова, when you're in an environment of faith, когато вие сте в една среда изпълнена с вяра, when you have a time of prayer, време на молитва, that's not the time to hurry through. това не е време, в което да бързате, да приключите и да си ходите. That's the time to lie down Това е време, в което се изтрува човек да остане, and receive from God да се отпусне и да получи от Бога. the strength you need. Онази сила, от която се нуждаете. That's not the time to walk through. Това не е време, в което да преминеш набързо. Many people lie down in the valley of the shadow of death. Много хора предпочитат да си отпочиват и да се отпускат, когато всъщност са след долината на мрака. Because they do not have the strength to keep on walking, Понеже те нямат сили да продължат да ходят, to get through the valley. за да преминат през тази долина. The only reason you're in the valley is to get through the valley. Единствената причина да се намирате в долината на мрака и смъртта е за да преминете оттам. But many people lie down in the valley because they don't have the strength to walk through. Но много хора просто спират и лягат и остават там, защото нямат сили да продължат. And the reason why they don't have the strength to walk through the valley И причината да нямат силата, за да могат да преминат през долината, is because they've already walked through the green pastures. понеже те вече са подминали своите зелени пасбища. Instead of lying down and spending time in the green И pastures. вместо да останат там и да прекарат повече време при зелените пасбища, When we walk with the shepherd, когато са били близко заедно с пастира, we need to lie down in the green pastures. има нужда да останем там, We need to let him lead us to quiet waters, да го оставим той да ни заведе при тихите води, the living waters водите на живот, of the presence of the Holy Spirit in our lives. в присъствието на Святия Дух в нашия живот. Because there will be a time when we're in a valley. Понеже ще има такива времена в живота ни, когато ще бъдем в долина на мрак. And the valley of the shadow of death, we need to walk through to get through what we're going through. В такава долина на мрак и на смърт и ние има нужда да минем през нея, за да може да стигнем там, за където сме се запътили. Because He's with us.
понеже Той е с to нас, get us through. за да ни приведе през долината. Amen. Амин. He prepares a table for us Той приготвя трапеза за нас, in the presence of our enemies. в присъствието на нашите врагове. Isn't it a humbling thought Това не е ли една изключително смиряваща мисъл и истина, that God serves us at the table че Бог е този, който ни прислугва на трапезата. in the presence of our enemy? И то в присъствието на нашите врагове. When we're sitting at the table with an enemy, Когато ние седим на маса с врагове, it's an opportunity for great fear in our lives. това е една възможност да се оплашим и страх да дойде в живота ни. But it's in that very place of difficulty with an enemy, and the greatest enemy is the evil one who comes against us. Но това е място, където са в присъствието на нашите врагове, а най-големият враг е всъщност врагът пред очите ни. It's in those times И в тези времена, в тези моменти, that the Lord serves us, е когато и самият Господ ни слугува. and He serves us at a table, И Той ни слугува на масата. another place of an opportunity for growth, sustenance. Също място, в което ние се храним и израстваме. When we're facing tough times, it's in that very place that God serves us to make us stronger. И именно в тези най-трудни и тежки моменти Бог така ни служи и работи в нас, че ние да можем да израстваме. Because when you're going through this difficulty, Понеже когато минаваме през тези трудности, тези трудности, He is serving you to become stronger. Той използва и ни служи така, че да бъдем по-силни. Because this is preparing you for that. Понеже това тук ни подготвя за онова, което предстои. This is preparing you for that. Това тук ни подготвя за онова. What is that? А кое е това онова? To dwell in the house of the Lord forever. А именно да пребъдваме в дома Господен завинаги. That our greatest joy in life Най-голямата радост в живота ни is to be in God's presence. е да бъдем в присъствието на Бога. And everything in this life is preparing us for that day. И всичко, което се случва в живота ни подготвя за онзи ден, за среща с Него. When we will stand before Him Когато ще застанем пред Него and be in His и presence. ще бъдем в Неговото присъствие. And we will not be able to stand in His sight. Ние няма да можем да застанем до Него, Because we're going to realize how great and how good He is. като са сравни, защото осъзнавайки колко велик и невероятен е Той. And in all the things we've been through, even the valley of the shadow of death, И всичко това, през което ние сме минали, дори и долината на мрака. they will pale into insignificance. Pale, they will disappear. Всички тези проблеми, през които сме минали, в Неговото присъствие и слава ще се изпарят, ще изчезнат. In the light of His glory and His grace. В светлината на Неговата слава и милост. Paul says it this way in 2 Corinthians 4, verse 17. В 2 Коринтини 4 апостол Павел казва: For our light and momentary troubles. Нашите временни страдания. 4:17. 4:70. Защото нашата превременна лека скръб Are achieving for us an eternal glory. произвежда все повече и повече една вечна тежина на славата за нас, That far outweighs them all. които не гледаме на видимите, но невидимите неща. Amen. Амин. Амин. One more thought. Още една мисъл и приключвам. Should we go for it? Okay, I just want to talk about the glory of God quickly. Искам с няколко думи само да кажа нещо и за да сменя малко, ако мога да кажа така, темата и да поговоря малко за славата на Бога. Psalm 19. Псалом 19. In where we now, 11. When you look up in this
in the sky at night time and there's no clouds, can you see the stars? And is there pollution? No. No. Yes. Той пита дали как е мръсен ли е въздуха тук или чист. Като погледне вечер човек, ами това ли се сравнение с София, едва едно. Като погледнете вечер небето, виждате, няма облаци, разбира се, виждате ли звездите? David says in Psalm 9, he says, the heavens declare the glory of God. Давид казва в Псалом 19, небесата разказват славата Божия. The skies proclaim the work of his hands. И просторът известява делото на ръцете му. Day after day they pour forth speech. Ден на ден казва слово. Night after night they display knowledge. И нощ на нощ изявява знание. There is no speech or language where their voice is not heard. Без говорене, без думи, без да се чуе гласът им. It doesn't matter if you're in Bulgaria or South Africa, what language you speak, the heavens speak the same language. Каквото няма значение дали се намирате в България или в Южна Африка, небесата говорят на един и същи език. They speak of the glory of God. И те говорят за едно и също нещо и това е славата на Бога. It says, in the heavens he has pitched a tent for the sun. Verse 4. Тяхната вест е излязла по цялата земя. Which is like a bridegroom coming out of his pavilion. Verse 5. Което излизащо като младоженец из стаята си, се радва като юнак в попрището. Like a champion rejoicing to run his course. Като юнак, като силен мъж, който или воин, който тича в преградата. The Bible says that the heavens declare the glory of God. Библията казва, небесата разказват славата на Бог или провъзгласяват славата на Бог. Everything God creates Всичко, което Бог създава, is designed to display His glory. е създадено по такъв начин, че да може да покаже, да изяви Неговата слава. The heavens Небесата and you. и вие. Because David says in Psalm 8 that God has crowned you with glory and honor. В Псалом 9 Давид казва, Бог те е увенчал, окоронясал със слава. You were designed to display His glory. Ние сме така сътворени, че да изразим, да покажем славата на Бога. The word glory is in the Hebrew kavod. На еврейски думата слава е кавод. Say kavod. Say. Кажете тази дума, кавод. Kavod. You know some Hebrew now. Сега вече знаете малко еврейски. Kavod. Кавод, слава. Кавод. The word kavod means bright light, brilliant light. Думата кавод се използва за да изрази силна, ярка светлина. It means incredible beauty. Нещо, което е изключително красиво. In fact, the word kavod means heavy. В друг контекст думата означава тежина, тежест. But heaviness in light of its value. Но тежина в смисъла на нещо, което е стойностно, нещо, което е скъпо. Some watches you can buy and they are replicas. You can buy them for very cheap, but they're replicas of a very expensive watch. Понякога ви може да си купите часовник, който изглежда напълно като някакъв много известен такъв, но всъщност е дубликат, е реплика. The cheap watch и е ефтин часовник, looks exactly the same as the expensive watch. но изглежда по абсолютно същия начин като скъп часовник. But do you know how you tell the value? Which one's more valuable? И знаете ли обаче как се разбира кой е истински ценния? Do you know how? Как? Знаете ли? По-тежки истински. Yes. По-тежки е истински, да. The heavy one Тежкият is the most valuable. е по-скъп и по-ценният. Because the heavy one is kavod. Понеже той има кавод, It's heavy. има тежина, има стойност. So kavod means beauty, brilliance, significance, splendor and great value. Кавод означава красота, стойност, тежина и висока цена. And everything God creates И всяко нещо, което Бог създава,
has kavod. има кавод, има стойност. And you have been created in His image. А вие сте били създадени по образ Божий. And so within you is beauty, brilliance, significance, splendor, and great value. И вътре в себе си вие носите красота, стойност, тежина и скъпоценност. You see, when the devil is after you, when he's attacking you, Когато дявола ви атакува, he's not attacking your circumstance. той не иска просто да атакува обстоятелствата, в които вие се намирате. Да порази само обстоятелствата. He's attacking your confidence in God. Това, което той в действителност атакува, е вашата убеденост, вашето доверие в Бога. Because he knows that you created in God's image and you have great value. И понеже той знае, че вие сте създадени по Божий образ и вие носите в себе си голяма стойност за Него. Иван, have you got your wallet here? Носите си под моето си нарезно ли ти? Come on, it all belongs to Jesus. Всичко принадлежи на Господа. Don't worry. It all belongs to Jesus. I'm your brother in the Lord. И аз съм твой брат в Господа. Listen, Виж сега. when a thief wants to take your wallet, Когато един крадец иска да открадне портмонето ви, he doesn't want the wallet. всъщност дявол, той не иска да вземе просто портмонето ви. What does he want? Какво иска да вземе What крадеца? does a thief want? Какво крадеца иска? The money, the value. Това стойностното, скъпото, което имате вътре в портмонето. Listen, the devil's a thief. Вижте, дявол е крадец. When he's after your circumstances, Когато той иска да ограби обстоятелствата в живота ви, he doesn't want your wallet. той не иска просто портмонето ви. He wants what's inside the wallet, Той иска това, което е вътре в портмонето. the value. Това, което има стойност. And he knows if he can steal your confidence in God, И той знае, че ако успее да открадне вашето спокойствие и доверие в Бога, he can rob you of your beauty, your brilliance, your significance, your splendor, and your great wealth. той знае, че ако успее да ограби доверието в Бога, той ще може да ограби и стойността, красотата, ценността, която имаш в себе си. But if you can live for the glory of God, Но kavod, ако ви може да живеете с тази ценност, този кавод, който притежавате. if you can realize that God loves you and nothing can change that, И ако ви осъзнаете, че Бог ви обича и нищо не може да промени този факт. and that because you are loved deeply by God, И понеже вие сте дълбоко и силно обичани от Бога, you can live dangerously for God, вие може да живеете дори рисковано за Него. and you can obey Him despite what other people think or say about И you. вие може да му се покорите, независимо какво хората около вас ще кажат. The devil knows that you will be your happiest and your most successful when you're obeying God, И дявола знае, че вие ще бъдете най-щастлив и успешен, когато се покорявате на Бога. because you're not living for yourself, Понеже вече не живеете за себе си, but you're living for Him. но живеете за Него. And when you live for His glory, His kavod, И когато вие живеете за Божията слава, за Неговия кавод, the full beauty, brilliance, significance, splendor, and value will come out of your life. изключителната красота, стойност и скъпоценност се изразява в живота ви. Okay, last thought on that. Последна мисъл по този въпрос. He says, the heavens declare the glory of God. Казва се, че небесата прогласяват Божията слава. Even without speaking a word, they still communicate His glory. И дори без да изговарят буквално дума, те продължават да комуникират, да предават не Божията слава. Because even when you and I look at them, Понеже когато вие и аз погледнем нагоре и погледнем небесата, we can understand that God is great and God is good because they display His glory. можем да видим и да осъзнаем, че Бог е добър и Бог е велик, понеже те предават това. David says, the sun is like a bridegroom leaving his pavilion like a champion running his race. Той казва, слънцето е като невяста, която излиза от стаята си в красота и слава, или като състезател, като силен мъж, който тича в състезанието. In other words, when the sun is the happiest at being the sun. Because it's created to give God glory by being the sun. Слънцето, когато си е слънце, е най-щастливо, че е слънце, понеже е създадено да бъде слънце. Listen, when you are you, Когато вие сте си вие, you can bring God glory.
вие може да принесете слава на Бога. But if you try and be someone else, Но ако се опитате да бъдете някой друг, then you can't be you. понеже вие спирате да бъдете себе си, And you can only bring God glory when you are you. но вие може да принесете слава на Бога само когато сте си вие. See, you cannot be me and I cannot be you. Вие не може да бъдете мен и аз не мога да бъда вас. But when you are you and I'm me, И когато вие сте си вие, аз съм си аз. and I'm not trying to be like you, И аз не се опитвам да because бъда I'm като trying to be вас. like me, Аз се опитвам да си бъда аз, then който съм си. together we can bring God glory. И заедно, всеки с който си е, може заедно да принесем слава на Бога. He says the sun is like a bridegroom leaving its chamber. Слънцето е като невяста, която напуска от покоите си. That's how happy the sun is, how content the sun is with being the sun. It's like a bridegroom leaving his chamber. Толкова щастливо е слънцето, толкова удовлетворено е то, сякаш изпълнено с радост, както младоженеца. Well, what's that got to do with it? Какво общо има това с нас? Well, in Hebrew tradition, В еврейската традиция, if a man loved a woman, ако мъжът обича жената, he would ask for the lady's hand in marriage. той ще поиска ръката й, за да се ожени за нея. If she said yes, И ако тя каже да, he would have to leave his fiancée той ще трябва да остави годиницата си на страна, and go back to his father's ще house. се върне в дома си And without seeing his bride to be, his fiancée, without seeing her, и без да я вижда през това време, he would have to build a chamber or a pavilion, a house where he would live with his bride. той ще трябва да построи като пристройка част от къща или цяла къща, място, в което да доведе жена си. And he could only go and fetch his bride to be or his fiancée И той ще може да отиде да вземе годиницата си за жена само тогава, когато once his father was happy with the house or the pavilion or the chamber that he built. когато баща му одобри, приеме работата и това стаята или къщата, дома, който той е изградил за жена си. That would take him minimum 1 year, 2 years to build it perfectly. Всичко това с цялото построяване и обзавеждане ще отнеме някъде около година, 2 години даже. And so the young lady would wait and look on the horizon, is he coming today? И девойката, която му се е посветила, ще живее при родителите си и ще се оглежда, очаквайки да го види някъде по She'd пътя. wait 1 year, 18 months, 2 years. Ще чака 1 година, 18 месеца, 2 години. And the bridegroom would say to his father, Father, is my house ready now for my И new младоженеца ще казва: тате, виж къщата, готова ли е вече, готова ли е? And one day the father would say, the house is ready. И един ден баща му ще каже: готова е. Then the man would go with his friends Тогава младоженца ще повика and приятелите send си, a message ahead to her. ще изпрати съобщение предварително. I'm coming to fetch you, we're going to have a wedding. Идвам да те взема, да почне сватбата. And she'd get her bridesmaids ready. И тогава приятелката и пък ще я нагласят, And ще he я would обликат. go with his friends to fetch her. И той ще отиде с приятелите си, за да я вземе. And they would come back to his village. И тогава те ще я вземат и ако тя от друго място ще дойдат в And they града му. would plan a big wedding feast with both villages. И с гости от двете села, ако са от съседно And село, the ще preparations would направи take a long страхотно time. празненство, което е отнело много време, за да се подготви. Because when they had a wedding in those days, the wedding celebration would carry on for nearly between 5 and 7 days. Понеже по това време празненствата, сватбените празненства са продължавали от между 5 и 7 дни. It would be a celebration the whole village would be invited to, and they would remember for the rest of their lives. И цялото село ще е поканено на тази сватба и това ще бъде събитие, което те ще помнят за цял живот. It was very important that they threw a big party. И поради тази причина е било изключително важно празненството да бъде голямо, пишно. The villagers would speak about that party for the rest of their young couple's life. И до края на живота на това младо семейство, тези две села ще говорят, ще разказват за това празненство. That's why Jesus turned the water into wine at the wedding at Cana. Именно поради тази причина Исус преобърна и водата в вино в Кана Галилейска. Because if you ran out of wine at your wedding, that would be talked about. That failure would mark that couple for the rest of their lives. Понеже ако на вас ви свърши виното, този провал в празненството е нещо, което ще се разказва до края на живота ви.
So Jesus turned the water into wine. И по тази причина той обърна водата във вино. Very controversial in the church. Нещо, което обърква хората днес в църквата. Crazy, the first miracle. Представете ли си първото чудо, което Христос направи? You know, you would think the first miracle would maybe heal some blind people, some lepers. Че може би си струва първото чудо да бъде изцеляването на някой сляп или прокажен. It's like God sent to heaven, He said, let's do the first miracle, turn water into wine, and we cause arguments in the church for the rest of the day. Все едно Бог си е казал в небесата, дай сега първо чудо да бъде обръщане на водата във вино и да оставим църквата до ограбването да спори по въпроса. Back to the wedding, back to the wedding, back. Хайде обратно на сватбата. So you go and fetch his bride. Така че той отива, жените отиват, взима невястата, отиват вкъщи. But Но before the 7-day party could start, преди дори да започне това 7-дневно празненство, they would have to say their vows to each other. те трябва да застанат и да изговорят своите клетви на посвещение един към друг. And once they said their vows to each other, И когато те кажат тези клетви на посвещение един към друг, the groom would take the bride into his new chamber. тогава младоженецът взима булката в неговите, в ново построеното там къща, помещение. This is the exciting part. И това е вълнуващата част. Before the party could start, Преди да започне партито и там празненството въобще, the new couple had to be intimate with one another. малата двойка трябва да имат време на интимност заедно. And only when the bridegroom left the chamber И само когато младоженецът и булката напуснат по спалнята and he had consummated his vows to his new bride through intimacy, и когато младоженеца консумира един вид своето посвещение един към друг чрез интимност, only then could the festivities or the celebration or the party start. само тогава този празник може да започне. Now David says Сега, Девид казва, that everything that God designs, he designs to display his glory. че всяко нещо, което Бог е създал и сътворил, е с цел да представи славата Божия. And when you and I display the glory of God by being who we are, И когато ние изразим славата на Бога, като сме тези, които сме, it's like the bridegroom leaving his chamber. това е като младоженица, който излиза от спалнята. So now everyone's waiting. Всички са там, стоят и чакат. The groom and the bride are in the chamber. И младоженицът и булката са в спалнята. And they knew it would take one night. И разбира се, всички са наясно, че това ще отнеме една вечер. But I want to ask you, Искам да ви запитам. when a man who loved his woman, Когато мъжът, който обича жена си, and he spent 2 years preparing a chamber, и когато е чакал 2 години да приготви стаята, and they made all these preparations for the festivities, и те са извършили всички тези подготовки за празника. and he marries the woman of his dreams, Той се жени за жената на своите мечти. and he spends the first night with the woman of his dreams in a new chamber. И в тази много построена хубава къща или стая той прекара една вечер, първата вечер с жената на своите мечти. How do you think he left the chamber? Как мислите, че той ще излезе When от the спалнята? sun is the sun, it gives glory to God like a groom who leaves his chamber. И слънцето, когато си е слънце и свети като слънце, то прославя, излиза сякаш е младоженец от спалнята. When you are who God made you to be and you give glory to God by being the you that God called you to be. Когато вие сте който сте си и вие живеете и сте такъв какъвто Бог ви е създал или създала, тогава вие принасяте слава на Бога. You are as happy as a bridegroom leaving his chamber. Вие сте щастлив както младоженица, който на сутринта излиза от спалнята. I want to show you how a bridegroom leaves his chamber to Нека get да the ви bride кажа started. как един младоженец излиза от спалнята. He is happy. Той е щастлив. He's just been with his wife for the first night. Той за първи път е бил с He's just had the жена си. time of his life. Come on, you're not all too old to remember how they Моля ви felt. се, не сте чак толкова Come on. да си спомните какво е била първата брачна нощ.
That's how God wants you to live every single day. Точно такава радост и удовлетворение With иска joy. Господ да имате с радост в живота си. He's even blushing. You see, Той with the се joy and, радостта and the sense of fulfillment and completion of a dream. това усещане за пълнота и за удовлетворение, че са постигнати мечтите That when ви. a groom leaves his chamber Когато младоженецът напусне спалнята and the party has started, и празненството започне, that's what it means to live for the glory of God. това означава да живееш за славата на Бога. He says it's like a champion running a race. Също другия пример, който казва е като шампион, като силен спортист, който се състезава. Did you ever see a movie, Chariots of Fire? Някой от вас гледал ли е филмът Огнени колесници или Chariots of Fire, Огнени колесници? There's nothing more beautiful than an athlete in the prime of their life running the race of their life and winning a gold medal. Няма по-прекрасно нещо от спортист, който е на върха на своята кариера, да състезава в състезанието на своята кариера и да печели златния медал. Why do we all admire an athlete who runs maybe a 400 meters and you see them run and it seems like effortless to them, but they run faster than anyone else and they win the race and we all applaud? Защо се така възхищаваме и аплодираме от състезателите, които тичат заедно с всички останали в може би 400 метра дължина, но те преодоляват, надминават всички и печелят. И ние защо им ръкопляскаме? Because some athletes were given the gift and the talent and the ability to run fast. Понеже на някои атлети им е дадено именно този дар да могат да се състезават и да побеждават. They were made to run Те са създадени да тичат. and to derive joy. И това допринася радост и на тях и на хората около тях. In the movie Chariots of Fire, Eric Liddell, Има един филм Огнени колесници, в който актьора там. who after he won the Olympics, Това е историята на един от he was a състезателите. Scottish athlete. Един шотландец състезател, който спечелва Олимпийските игри. After he won the Olympics, he actually went to be a missionary. След като той спечелва Олимпийските игри, става всъщност мисионер в Индия. But he said this about running in athletics in the Olympics. И той казва следната мисъл по повод състезанието в Олимпиадата. He says, when I run, I feel the glory of God. Той казва, когато аз тичам, когато бягам, усещам славата на Бога. When you run, Когато ти тичаш, when you live когато вие живеете within the authenticity of who God designed you to be, с автентичността на това каквито Бог ви е създал. when you use your personality and your gifts to glorify God, Когато вие използвате личността си, дарбите си, за да прославяте Бога, that will make you the happiest you'll ever be. това ще ви направи най-щастлив човек на света, от когато и било друг път. Because everything God designed, Поне всичко, което Бог е създал, He designed to display го е His glory. създал, за да се изрази Неговата слава. May you live for His glory. Живейте за Неговата I слава. would love to pray for you. И бих искал да се моля за Shall we вас. stand in His Може presence? да се изправим с Amen. Stand if you're able to stand. If you want to stand. Ако можете да се изправите пред се, има нужда да останете седнали, няма проблем, останете седнали. Lord Jesus, I want to thank you for these beautiful Господи people. Исусе, аз искам да ти благодаря за тези прекрасни хора I thank you that each one has been designed by you и за това, че всеки един от тях е бил сътворен от Теб to display your glory. да изрази Твоята слава. I pray that if there are any that are discouraged И ако аз се моля, ако има някой, който е обезкуражен, or fearful of evil оплашен от злото, as they walk through the valley of the shadow of death, минавайки през долина на сянка и смърт, Lord, I pray they would sense right now the presence of the shepherd, аз те моля да усетят присъствието на пастира. the Lord our shepherd. Нашият, Господ, нашият пастир. And Lord, I pray that you would bring everyone through that valley И аз те моля, Господи, да преведеш всеки един през долината на мрака. into the place of green pastures and living water. До място на зеленина и жива вода. I pray for every person, including myself, И аз се моля за всеки, включително и за мен самия, that we would take this one and only life we have да вземем и да използваме този единичък живот, който си ни дал.
And that because we know that we're loved by you, И понеже знаем, че сме обичани от Теб, that we've been crowned with kavod, че ние сме били коронясани, овенчани с кавод, that we would live for you, ще живеем в този живот за Теб, to bring you glory, за да допренесем слава на Теб, because you're worthy понеже Ти си достоен of all the glory за всичката and the слава honor и почет and the praise. и хваление. We magnify your name. Ние възхваляваме We Твоето exalt you, име. Jesus. Издигаме Те, Господи We Исусе. worship you, Ние Lord. Ти се покланяме, Господи. You are God. Ти си Бог. There is none beside you. И няма никой, който дори да се мери с Теб. You are the Lamb of God Ти си Божият агнец. who takes away the sin of the Ти world. отнес греха на We света. love you, Jesus. Ние Те обичаме, Исусе. Be glorified in our Бъди lives. прославен в живота ни. Be glorified in this church. Бъди прославен в тази църква, Be glorified in this town. в този град, And in this great nation of Bulgaria. в този район и в този велик народ, тази страна България. In Jesus' mighty name. В мощното име на Исус. Amen. Амин. Amen. God bless you. Господи благославя. Amen. Амин. Maybe see. Може да седнете. Радостине Божия народ, чито Бог е Исус. Радостине Божия народ, чито Бог е Исус. Судин рано търся го, служа му дойде. Доверявам се Богу моему, Той знае моя път. Доверявам се Богу моему, Той знае моя път. Радостен е Божия народ, чито Бог е Исус. Радостен е Божия народ, чито Бог е Исус. Вечер късно търся го, служа му докъде дойде. Доверявам се Богу моему, Той знае моя път. Доверявам се Богу моему, Той знае моя път. Господи, доверяваме се на Тебе. Полагаме пред Тебе себе си и Те молим да се види в своите обятия и да води в светите си пътища, за да не стъпи ногата ни на гило, но да бъдем, Господи, винаги в пътищата Господни, успешни и победители и повече от победители, защото Ти си ни възлюбен. Любовта на Бога Отца, благодатта на Господа Исуса Христа, общението на святото бъдат с вас. И Божият мир, който никой човешки не може да сваля, спаси страшно мислите ви и сърцата ви Христа Исуса. Амин. Бъдете благословени.